Кое прави Нутрам лидер? Всички котешки и кучешки диети на Нутрам са с първа съставка дехидратирано месо, месо, което е сертифицирано за консумация от хората. Месото е много смилаем източник на протеин, за разлика от растителните източници на протеин, които имат по-високо съдържание на фибри и са трудно усвояеми. Кучето и котката са хищници и затова те се нуждаят от диета, съдържаща висококачествено месо. Усвояемостта на диетите на Нутрам варира от 88 до 95%. Високата усвояемост гарантира пълноценно хранене и малки изпражнения. Какво е предимството от местния протеин като първа съставка? Изследванията са показали, че кучетата се нуждаят от 10 и котките от 11 съществени аминокиселини в диетата си, тъй като те не могат да ги произвеждат достатъчни количества, за да изпълняват ежедневните си функции. Месото е естествен източник на аминокиселини, което помага да се гарантира, че вашият любимец ще получи всички необходими незаменими аминокиселини. Нутрам произвежда и грейн-фри формули без зърно, но не всички кучета понасят добре храната без зърно и за това са запазени и формулите с полезни зърнени култури. Зърното също е източник на аминокиселини, но не на всичките. Получаването на достатъчно аминокиселини в хранителния режим е много важно за поддържане на жизнените функции на организма, но вида на аминокиселините също е много важен. Учените на Нутрам откриха второ поколение пребиотици, супер мощни морски водорасли. В Нутрам ние винаги търсим иновативните съставки, за да създадем по-добра храна за вашия домашен любимец. Добавихме тази иновативна съставка в храните за кучета и котки, за подобряване на функцията на имунната система, общото благосъстояние, пигментацията, кожа и за оптимално храносмилане. Каква е тази съставка? Това е новооткрито второ поколение пребиотик, естествена, изсушена и биологично сертифицирана съставка, казва доктор Еванс. Експерт, участващ в изследванията, за да докаже предимствата на този специален вид канадски водорасли. Какво са пребиотиците? Пребиотиците са полезни съставки, които не се усвояват от организма, но служат за храна на полезните бактерии в червата. Пребиотиците са ефективен начин да се контролира популацията от микроорганизми в стомашно-чревния тракт. Те подобряват храносмилането и имунната защита на организма. Какви са основните източници на пребиотици в Нутрам? Всички диети на Нутрам съдържат иновативни пребиотици, Alginate Type Oligosaccharides и корен от цикория, Fructo-Oligosaccharides. Super Potent Celuate е ново откритие, второ поколение пребиотик съставка, направена от даден вид морски водорасли. Какви са предимствата на тези иновативни супермощни водорасли? Водораслите не само действат като супер пребиотик за подобряване на здравето на стомашно-чревния тракт, но те също така имат и допълнителни ползи, като например намаляване на разпространението на заболяването, което причинява патогенни микроорганизми, подобряване на способността на имунната система на животното, за да се противопостави на заболявания и стрес, блестяща кожа и здравословна козина, перфектна смилаемост на храната, подобряване на общата кондиция, подобряване на работата на мускулатурата. За разлика от повечето свои конкуренти, Нутрам използва само месо, годно за човешка консумация, т.е. сертифицирано месо, което е минало санитарен контрол и е годно за човешка консумация. Повечето конкурентни фирми за храни използват субпродукти и некачествено зърно и мазнини, което се отразява, разбира се, на качеството на храната. Много важно е да се знае, че Нутрам се произвежда само на едно място в света и това е Канада. Така се гарантира високото качество на нашата продукция. Ключови съставки във формулите на Нутрам. Спанакът е богат източник на антиоксиданти и важни витамини и минерали. Спанакът е добър източник на натурален витамин К, важен за кръвосъсирване. Сьомга от канадските риболовни райони, богат източник на омега масни киселини, включително и докосахексонова киселина, важни за развитието на мозъка и очите при млади животни. Сьомгата и маслото от сьомга също придават невероятен вкус, помагат за засилване на имунната система и допринасят за здрава и лъскава кожа. Овесени фибри – иновативен източник на дълги нишки, които перфектно почистват зъбите. Лайката е богата на флавоноиди, има успокоително действие, помага за храносмилане. Ехинацея има силно антиоксидантно действие,
противовъзпалително и много силно антивирусно действие. Стимулира имунната система. Гинко има разнообразни фармакологични свойства, антиоксидант със свободни радикали, оказва много силно действие за подобряване на кръвообращението. Много полезна съставка при стареене и обучение. Новозеландска зеленоуста мида за здрави стави. Новозеландската зеленоуста мида е естествен източник на хондроитин. Тя също така съдържа уникална комбинация от есенциални масни киселини. Зеленоустата мида помага за насърчаване на здрави стави и хрущял, подобряване на мобилността и здравето на ставите. Сминдух стимулира храносмилателните процеси, помагат при диабет и холестерол. Прясно сварени омари раци, които съдържат омега масни киселини, витамини и минерали. Зелен чай, мощен антиоксидант, помага за орална защита и свеж дъх. Екстракт от канадска червена боровинка помага за намаляване на микроорганизмите, които се прилепят към стените на пикочния